Продължаваме да се забавляваме с песни. Следват изпълненията на Красина Тотева и Красимира Георгиева от детска вокална формация Звездита с ръководител Кина Вълчева-Николова. Текст и музика Кина Вълчева-Николова. Аплодирайте ги! Това е техният дебют. Малко жабче скача,
Оряховица, сръководител Кина Вълчева Николова. Мързеливото коте, в изпълнение на Красимира Георгиева, текст и музика Кина Вълчева Николова. Родна стяга изпълнява Лилия Димитрова, Цветомир Красенов, Тодор Ненов и Владимир Иванов. Текст Ранко Силик, музика Кина Вълчева Николова. Да минат назад на сцената на осветеното. По-назад.
Изпълнява Тодор Ненов, Цветомир Красенов, Лилия Димитрова и Владимир Иванов. Позаспали ягодо изпълнява Лилия Димитрова и Владимир Иванов. Станени господини в изпълнение на Цветомир Красенов и Владимир Иванов. Първия сняг, детска вокална група Свестица и детска вокална група Българчета.
Кина Вълчева Николова ще изпълни песента